Аз много мразя спортувам, но първи ми гост много обича. По всичко личи, ще си изкараме райски двамата. Посрещнете фитнес модела и мотиватор Лазар Ангелов. Лазар Ангелов знае много добре какво им е коствало на спартанците да направят онези плочки, които така гордо демонстрират във филма 300. Здрасти, добре дошъл при нас. Здрасти, Денис. Какво означава точно да си фитнес модел? И защо толкова много котката искат да топи по време на целия разговор? Значи да си фитнес модел означава да си рекламно лице, предимно на спортни продукти, фитнес продукти. Чудесно, това е готино. Това е, да. Може ли котката да те опитва, докато аз те разпитвам? Ако желая. Желая, но е срам. Това е една срамежлива котка. Няма да знаеш. Много рядко, но по някакъв път се изчервява. Това не е един от тях. Какво е уникалното в твоя метод на тренировки и хранене? Ами, уникално няма. В смисъл, основните принципи са си казани преди мене, преди да съществувам аз просто ги потребявам правилно. Може ли кажеш някакви известни българи, примерно, които ти се доверяват да им помагаш да си развиват тялото? Ами мога да кажа, обаче те повече не искат да им се споменават. Така... Що толкова са грозни дебели? Не, готини са, обаче не желаят да се споменават в публичното пространство. Първа буква да кажеш някакви инициали, ние ще си представим веднага. Представете си готини хора, това са те. Готини хора си представяме. Аз мисля, че при теб идват грозни хора, които стават готини след твоите грижи. Не, те си готини и си съдат готини. Така ли? Повечето, и тогава за какво идват при тебе? Нямам представа, за да съдат готини. Ако дойде грозен, какво правиш? Става готин тогава. Става готин. Да. Котка така, ако искаш ти покажа нейна снимка от ученическите години, няма да повярваш. Не знам при кой е била, обаче така се разхубави напоследък, просто не е верно. Искаш да достигнеш съвършенство в твоята област, в момента не си ли съвършен? Не. По принцип никой човек не е съвършен. Аз имам доста така тръски за дялане. Моля се, кажи една-две от тези тръски, защото с момичета ги послушах преди малко. Те не знаят, ние в гримьора сме сложени по относно външния вид или? По принцип съм много скучен човек. Това е... Видя ли, котка? Казахте, че има нещо. Значи не обичам да излизам. Такъв малко съм затворен. Това общо дето искам да го правя. Как реши да станеш толкова як и готин? Ами, как? Готин не мисля, че съм, ама... Готин си, вярвай ми. Вярвай ми. Не знам, момичета трябва да кажат, сега си мъж. Значи, аз седа и гледам реакцията на момичетата, разбираш ли? Ти все пак, защото почна току-що, но ти мина през грим, мина няколко пъти по коридора. Ти знаеш ли, че с Леля Лили имаме, тук Леля Лили, която се грижи за чистотата, тя 18 парцала не мога да изседи, значи кофата е пълно, казвам. Ами аз не съм решал, просто като малък бях баскетболист, после се захванах с фитнес и това е общо взето. Добре, в България има адски много звезди, нали? Трябва ли да си съвършен на външен вид поне, ако искаш да станеш звезда? Какво трябва да правят нашите звезди? Защото има адски много дебели, такива много неприятни звезди български. Ами мен ако питаш, въобще няма звезди. Първо, че няма звезди, ако е звезда, трябва да е на световно ниво. Значи, нашите общо взето, ние си ги знаем тук. Ние имаме една много голяма звезда. За съжаление, днеска не е при нас, защото е зает на други важни места. Освен се странно развита личност, събрал в себе си репортер, художник, рокаджия и половин каса бира. Шейката се оказа и двойник на известна холивудска звезда. Както ще се убедите от снимките на видеостената, това е непозиран до сега звезден потенциал на шейката, който решихме да развием незабавно. Сега има различни видове хора, нали, някои като тебе имат плочки тук на корема, други като по-дебелите хора имат лойни топки, шеката има бири. Какъв му е шанс, ако дойде при тебе да стане адски атлетичен? Ами, ако му се занимава за година-две, може да направи някакви плочки. Колко година? 2? Шеки? Да. Не му се занимава.
Така и предположих. А как се почва? Ти не ни каза как си почва, но примерно гледал си много екшен филми или... Аз ти как съм почнал? Ами да, гледал съм наистина много екшен филми. Искаш ли да станеш екшен герой? Ами като малък исках. Сега ми е сета, да ти кажа. Ние с Вези през март месец ще умреме в един филм за викинги. Взеха ни, защото не искаме пари и сме с дълги коси. Казаха, че ще спесат 60 лева от дневния ни хонорар и 60 от перуката. Ние сме викинги, които обаче ще умреме. Те викингите са за руси май. Иначе имаш сини очи, като те гледам. Не, има всякакви викинги. А има и черни викинги. Има, всякакви викинги има. Те са такива многоцветни. Добре, викингите не са ли така по-якички? И има подплънки, приятелю. Ако се наложи, мога да ви помогна. Не всички блъскаме в залата по цял ден. Те предлагали си секс, пари за секс? Предлагали са ми, да. Ма не в нашата студия, нали? Защото знам, че те нямат. Не е тук, да. Как става такова предложение? Какво идва при тебе? Някой казва... Не, това е стало преди много време. Всъщност сега никой не ми е предлагал. Така ли? Да. Значи... Явно съм погрознял. Или съм устарял, да я знам. Имаш над 270 хиляди почитатели във Фейсбук. Усещаш ли се като важен човек? Не, аз съм си същия, какъвто съм си бил преди. Ти ли леко притеснено, че много хора са вторачени в тебе? Основа в момента. Погледни какво става. Аз мога да такъв интересен съм. Ама те гледат тебе, бе, човек. Тук са идвали академици. Какви не хора? Разбираш? Това... Това става рядко в нашата студия. Не знам, човек. Единственият човек, който ми прави толкова комплименти си ти от екипа, така че вече започваш да ме притесняваш. Така че стой малко надалече. Какво ще пееш вечер? Къде ходим такъв готин пич като това вечер? От кухнята в спалнята хода. Това е там хода. Може ли с почтенски код, улица и номер? Заради котката ли? Заради котката, заради няколко мишки и 2-3 кучки. Как си обясняваш факта, че и мъже с бирни коремчета също имат някаква аудитория? Сигурно имат и по-плътен джоб. Не знам. Това ли единственото? С плътния корем може и плътен джоб. Така е, така е. Да. А примерно ти с какво занимаваш ума, докато тренираш? С какво си го занимавам? Да, примерно мислиш си нещо, някакви такива... Мисля напред за бъдещето, някакви такива мои си неща. Примерно като минеш пътеката, за щангите какво ще дигаш? Шегувам си. Много по-напред бъдещето. И слушам музика общо взето. Фокусирам се върху тренировката. Това е, да. Без музика не мога. Каква музика обичаш слушаш? Докато тренираш и в колата, примерно, различна музика ли слушаш? Да, определено. Значи, слушам предимно черна музика, ама и някакви стари такива метал парчета и нови пак слушам. Нали, те са за бодибилдинг са доста надъхващи. Добре, да. Хубаво. Каква е следващата крачка след фитнеса? Какво трябва да направи човек, когато вече изглежда добре, освен да се поддържа? Да се поддържа, какво може да направи друго? Какво да прави? Ако не иска да изкарва, да се занимава професионално с това, да се поддържа.